Реплика. Реплика, позволите, господин председател. Госпожо Кмет, аз представих подробно нормативната база, на която почиват моите предложения. От земя семя, член 17, алинея 1, точка 8, алинея 2 и 3 дават достатъчно основание на кмета и на общинския съвет да предприемат такива действия, когато става въпрос за опазване на околната среда и е застрашено здравето на хората. Говоря за мораториума. Тук пред мен е решение на Общински съвет Нови пазар с подобно решение за обжалване на това решение 427 и налагане на мораториум. Благодаря. Благодаря ви. Доктор Желев. За първи път от 4 години чух толкова добре аргументирано становище на Комисията по законност, за което и благодаря. Но не съм съгласен с него. Има достатъчно време за провеждане на широко публично обсъждане. Много често сме го правили, като сме обсъждали бюджета, което е също така много важно нещо. И участват изключително много хора от целия град. И предизборната кампания започва на 22 септември. До тогава има достатъчно време да се проведат няколко такива публични дебата и обсъждания. Радвам се, че се ангажирате да поканите експерти. Питам се дали бихте го направили, ако не бяхме тук днес. В тази връзка правя едно предложение да прекратим разискването и да преминем към гласуване на докладната с така направените допълнения. Благодаря на доктор Желев. Аз ви предлагам да се обединим около предложението на правната комисия, която, както каза доктор Желев, добре и аргументирано е взела своето решение. И тази точка, която днес разглеждаме, да влезе в дневния ред на сесията на 20 септември. И тогава, имайки финансовите параметри, имайки всички от тези неща предварително, които трябва да се свършат във връзка с подготовката на референдума, да вземем едно разумно и адекватно решение за провеждането му. Моето предложение за прекратяване на разискванията е по процедура. Да, аз мисля, че което казах, се потвърждава думите ми, да се обединим около това, което се предлага комисията и да гласуваме. Който е съгласен с предложението на доктор Желев да прекратим дискусиите по проблема, моля да гласуваме. За 27, против 1, въздържали се 4, гласували се 2, предложението се приема. Аз ви предлагам да гласуваме проекта за решение на правната комисия. Ще запознате с него, трябва да го поставя. Имате препис от това? Моля. Който е съгласен? Нямате? Нямаме препис, че имате гласа. Предлагам докладната записка от групата на Общинския съвет да бъде включена в дневния ред на заседанието на Общинския съвет, което ще се проведе на 20 септември 2011 година, за да се даде възможност на постоянните комисии и кмета да издадат становища. По този начин ще се спазят изискванията на закона и ще се
Подлагам на гласуване това решение на правната комисия. Моля, гласувайте.